го, бързо! Слънцето почти залезе. Не вярвам коралът да има достатъчно сила да излекува и двете ни. Не се безпокой, Треса. Майка ти ще живее. Благодаря ти, принцесо. Гордеем се с теб, Лейла. Какво става? Красива е! Невероятно! Финалната трансформация в Арагонда го каза. Лейла, твоята саможертва за кралица Лигея ти донесе Енчантикс сили. Поздравления! Да, но Какво не е наред? все още не виждам. Пред очите ми е мрак.